Не е баща ти, а си ти. Дедо Димитрия беше заможен и оправен човек, докато можеше да работи. Живееше с едничкия си син и снаха. Като поотпадна, стана пастир. После него е друга година и това не можа. Оставя го да доживева в една разпаднала се колиба близо до дома. Кога поиска нещо да му се чини измет, те се не могли. Се имали работа. Я оправи се, какво искаш? Да не ми играеш уро или ти остана гайлето, му казвали. Ама я не мога. Ако можех, нямаше да ве карам. Като не можеш, немай да ядеш. Стига си клянкал, нема тебе да слушам. И така дедо Димитрия се научил да мъчи. Братът на дедо Димитрия бил от града. Един ден той дошел да го търси. Дошел го в разпадналата се колиба и видел целата му покашнина на какво да редже. А внуко го немало, па му рекол: «Що си е толкова забъркал, да са те така отделили?» «Ами я така, не ме бакарат. Като потерам нещо, се ме ругат и чекам да минават по-бръшко деновето.» Брат му рекал: «Яки да малко до комшиите и пак и се върна.» Добре, и така той е отишъл до комшиите, поразпитал кое какво е и ушел при внука му като гост. Внука го посрещнал много убаво, поразпитал кое какво е и как са претовчедите. Така завързали всекакви приказки. Дедо Димитрия отишел стояшката да домъкне малко дръвца и педушка под мишка. Като го видел такъв жален, брат му рекал: «Абе, кой е това там?» Това е тате, рекал внуко. «Не е баща ти», рекал чичото. «Тате», рекал внуко. «Не е баща ти, а си ти след 30 години. Така ли се гледа стар човек, девелия срам от ората? Така ли бе гледал и чувал той? Ами ти ги речеш, че трябва да го мия, като го мързи да се мие. Ами ти ги речеш, че го мързи да яде, като няма кой да му даде.» И така свършили всички остри приказки. Братът на дедо Димитрия си ушел за градо. След половин година се мерно да види как е брато. Видел го дома, в отделна стая, пометено му, почистено му, обръснен, облечен в чисти дрей, докарани му дръва и ядене. Така дедо Димитрия поживел.